на всички. Както знаете, тази седмица беше доста напрегнат в клуба по причини, които вече всички така знаете и в подробности и с детайли. Първото нещо, което трябваше да вземем като решение от наша страна, това беше по най-бързия начин след подаването на оставката на спорт-техническото ръководство и след подаването на оставката специално на господин Марков, трябваше по най-бързия начин ние да намерим вариант за намирането на спортен директор. Имахме няколко кандидатури, които обсъдихме, но просто при кандидатурата на господин Мадански така много скоростно, бих казал, се взе това решение и проведахме разговор така около няколко часа с господин Мадански, с господин Чадъров и категорично заявявам, че нещата, които говорихме за развитие на клуб, като всичко, просто това, което чухме от господин Мадански, ние сме изключително доволни и за секунда просто не сме се колебали в избора и му предложихме поста спортен директор на Ботев Пловдив. Не е необходимо да ви го представя, всички познаваме много добре господин Мадански. Това, което аз искам да му кажа, добре дошъл в Ботев. Предполагам, че вече тези 2-3 дни усети магията Ботев какво е. Спокойствие няма, иска работа и твърда ръка най-вече. И да го приветствам от името на цялото ръководство на всички футболисти и фенове с добре дошъл. Успех! Искам да ви кажа, че съм си купил един шал вече. Няма нищо. Ще си запазя втория. Заповядай. Благодаря. Колеги, аз ви предлагам направо да започнем с въпросите, така че имате думата. BTV. Господин Мадански, в момента Ботев е изключително тежка ситуация. Как виждате развитието на клуба в близките месеци? Аз ще започна малко по-отдалеч и съвсем накратко, разбира се. Ние с господин Чандъров се познаваме много отдавна. Той дори е бил мой футболист. Преподавал съм му като студент. Вие може би не знаете, но той е завършил ВИФ. От времето, когато се казваше ВИФ. И от 2-3 месеца ние с него обсъждаме така доста сериозно варианта за оптимизиране на тренировъчния и всякакъв процес в двете академии Дит Септември и Ботев Пловдив. Говоря за детските академии, за детско-юношеските школи. И нещо, което добре работи, имам предвид, и двете академии работят добре, да намерим един така подход, един вариант, който да оптимизираме нещата с написването на нова концепция, визия, стратегия и така нататък. Като в никакъв случай аз лично не съм очаквал оставката и напускането на спортно-техническия щаб на Ботев и нещата се задвижиха много бързо. Това, което мен ме привлече в Ботев, съвсем определено ви казвам, това е думичката проект. Проекта Ботев. Той ме плени. А сега няма да крия, че който и човек дойде тук на Коматево и разгледа за какво става въпрос и който е запознат с историята на Ботев Пловдив, много добре си дава сметка за какъв клуб става иде реч. Така че стратегическите цели, които собствениците споделиха пред мен, това беше нещо, което ме впечатли и което окончателно даде превес да взема това решение. Построяване на стадион, оптимизиране работата в детско-юношеските академии и стабилизиране на мъжкия отбор, разбира се, който в случая наистина има нужда от подобен ход. Смятам, че на вас ви е много ясно, че трябва да се предприемат някакви сериозни стъпки в
посока вдигане духа и подобряване на качеството и агресивността на играта на отбора. Няма да изпадам в подробности защо се е стигнало до тук. Според мен има отбор, има добри футболисти. Може би липсва нужния баланс и липсва точната бройка на футболисти на определени постове. Разбира се, аз отчитам факта, че говорейки за стадиони, за стратегии и така нататък, няма по-важно от това представител на отбор на Ботев да върви напред, да побеждава, да се развива. И затова първите ни най-така спешни мерки са насочени именно в тази посока. Позволете ми обаче, след като се изяснят нещата до край и тренерското ръководство се заеме със своите дела, тогава по-подробно да споделим с вас нашите виждания по отношение на допълване на състава, евентуално 2-3 имена, които трябва да привлечем, но на този етап все още ще ги запазим така. Не в тайна, но няма нищо, което си заслужава да бъде споделено с вас на този етап. Пловдив Дерби. Въпрос към двамата. Николай Митов ли се казва на старши тренер на Ботев? В момента пресконференцията е за спортен директор. Въпросът е за понеделник или вторник. Ще ви обявим. Понеделник или ще вторник имате възможност да си зададете въпросите към новия тренерски екип. BTV. Притеснява ли ви ситуацията около феновете на Ботев? В момента има огромно брожение, недоволство. Създава ли напрежение у вас? Недоволство от какво? От евентуално новия треньор, името, което се е пуснало в обращение. Вижте, аз смятам по този въпрос, че всеки човек има право на шанс и лично считам, че собствениците на отбора поне един път трябва да си назначат треньор. Ако сгрешат, повече няма да им даваме да си изберат треньор. Други въпроси? Пловдив Дерби. От няколко дена сте в клуба, от 2 дни. Гледате тренировките, как ви струва самия отбор? И психологически най-вече. Не, значи моите първи впечатления са, че идвам на едно място, както казва народа, където винаги е текло. Се надявам пак да потече. И споменах ви, че футболисти не са никак лоши, в никакъв случай не отстъпват на останалите отбори, които са от нашата черга. Допуснати са елементарни грешки по отношение на броя, на баланса, казах ви, защото реално идваме в един отбор, който има един защитник и половина централен и там трябва да се наблегне. Психологическото състояние на отбора и загубите, които е претърпял, разбира се, не е много добро, но в крайна сметка това ще бъде и нашата работа да се работи в тази посока. Според мен една победа в днешния матч ще тушира напрежението и нещата ще дойдат на тази стъпка, на която ние желаем. Затова аз отделям изключително голямо внимание на днешния матч, защото каквото и да си говорим, един отбор не се калява с загуби, а с победи. Господин Мадански, след Ботев, преди това там това е втори отбор, който ще работи като спортен директор. Това означава ли, че може би слагате край на треньорската си професия? Виждате ли се един ден отново треньор на клуб в А-група? Много ти благодаря за този въпрос. Не знам дали знаете, но аз съм един от хората, тук сме в България 2-3 инструктори на УЕФА, които преподаваме на треньорите с про-лиценз и по линията на тази ми част от професията, аз смятам, че е крайно време да прекратя с треньорската си кариера по проста причина, че не желая да падам или да побеждавам от хората, които обучавам.
да го кажа така, с лека насмешка. Така че, както казва един приятел, ти си казва много подходящ спортен директор, защото не искаш да ставаш треньор. Тоест треньорите да не се чувстват застрашени. Това с лека насмешка, разбира се. Радио Ще работите ли, може би, към двама в този въпрос с испанския специалист от Aspire Academy, за когото се заговори? Понеже аз още не съм разговарял с него очи в очи. Господин Мадански лично вчера го посрещна. Смятам, че той в момента ни предстои след пресконференцията такава среща, но смятам, че господин Мадански вече има някакви пресни впечатления, той би ги споделил по-добре. Да, вие вече не е тайна, че малко в аванс при нас като помощник, треньор на клуба и координатор от детско-юношеската школа. Тоест има и такива треньори, които заемат тази длъжност, независимо от това кой е старши треньор, както беше Коци Видвол до сега, както е Тасоти в Милан и така нататък. На господин Алекс му е предложена тази работа. Това е един изключително млад и надежден специалист, който изненадващо за всички е на 30 години, вече успял да достигне до най-високото ниво про-лиценз. Работил в академията катарската Аспайр, но в Сенегал, минали през Барселона, Севиля и други клубове в Испания. Той ще бъде част от треньорския екип на първия отбор и ще отговаря заедно с мен, ще координира работата на първия отбор и академията и в хода на времето с него ще се задълбочим по посока изграждане, написване и създаване на концепция или визия за развитието на академията. BTV. Мадански, вашето мнение като футболен специалист, с оглед на това, че преди старта на първенството се афишираше цел класиране в първата шестица, състоянието сега, има ли така някаква реалистичен шанс от това да се постигне? Според мен нищо не налага сваляне на целта. Един отбор, ако няма цели и колкото са по-ниски целите на един отбор, той представа да се развива. Целта остава, но аз смятам, че всички сме наясно, че дори и да не се случи това, аз разговора, който имам с собствениците и даже и с господин Палийски, аз бих се изразил така. Този клуб и този отбор имат много ясна и точна стратегия, която включва едва след изграждането на нов стадион, скачане в дълбокото, образно казано, по отношение на селекция, на треньори и така нататък. Смятам, че разбирате за какво говоря. Господин Палийски, каква оценка ще поставите на бившето треньорско ръководство? Когато резултатите и статистиката, която мисля, че вие се постарахте да изкарате, и когато фактите говорят, бих казал, като човек прекрасен, може би и като специалист, може би не му достигна малко увереност, не му достигна малко така повече сила в действията, които искаше да наложи. Но когато, знаете, в футбола, когато няма резултати, нещата придобиват други измерения и край на краища резултатите говорят. Затова все пак аз мисля, че ние като ръководство проявихме достатъчно голямо търпение и така дадахме, даже по мой спомен, вече близо 8 години съм Ботев и преди това, нали, като привърженик на отбора, в годините мисля, че толкова с голямо доверие и толкова с търпение не сме проявявали към никой бивш тренер. Мисля, че почти съм убеден даже. И мисля, че на времето, което трябваше той да работи и да постигне нещо, беше напълно достатъчно. От ноември месец до август можеше нещо да се получи. Но явно, знаете, затова се правят и тези трансфери и затова постоянно се сменят футболисти. В дадена обстановка някой успява, друг не успява. Разделили сме се като големи мъже, пожелали сме се успех взаимно в пътя от тук нататък. Останали сме с много добре така взаимоотношения. Разделили сме се като нормални хора.
Марица ставеше въпрос. Коци Видов, това ще е неговата съдба. Той е Стане част ли в клуба или по значи някакъв начин? целият екип на господин Костов подаде оставка, в това число и Коци Видов, като част от неговия екип. Разговарях с него. Той каза, аз също поемам своята вина и също ще напусна поради факта, че съм бил част от този екип. Единствено от стария екип остава Петко Петков, вратаря на треньорите за момента.